Добре, де, знам, че техниката за манифестиране е 369, я знаят много хора, но аз се включвам за да ви кажа, че тя наистина работи. Вече за няколко мои мечти, и то големи мечти, я изпробвах и всичко ми се сбъдна. Така че ще я кажа сега за тези пък, които не са чували за тази техника. А, как се прави? Избираш си едно свое желание и го формулираш в сегашно време, все едно то вече е факт в твоя живот. Например, аз имам в банковата си сметка 10 000 лева. Взимаш си една тетрадка и започваш да пишеш. Сутринта, когато станеш и си още така леко сънена, пишеш в тетрадката 3 пъти тази формулировка. Аз имам в банковата си сметка 10 000 лева. На обяд я пишеш 6 пъти и вечерта, когато вече ти се доспи и точно преди да си легнеш, пишеш 9 пъти. Ако нямаш много опит в манифестирането, или пък си човек, който не вярва в енергиите, които движат Вселената, а, не вярва в духовните неща, тогава или ако си човек, който не вярва в себе си, защото съмненията в себе си също възпрепятстват нашите цели, тогава е хубаво да пишеш а, тази практика по-дълго време, минимум 21 дни, за да може мозъкът ти да свикне с тази мисъл. Ако обаче си човек, който вярва в духовните неща, тогава ще ти се случи по-бързо. Може да е достатъчно да пишеш 7 дни или 10 дни. Ти ще си прецениш. Но е важно да бъдеш постоянна и да не се отказваш. След това се отпусни, скри тетрадката някъде, забрави за нея и ще видиш как, когато след време желанието ти се сбъдне, просто като една лампичка ще ти светне в главата, за да ти напомни, че всъщност ти вече си манифестирала това нещо и то е реалност в твоя живот. Опитай и после ми напиши в коментар дали ти се е сбъднало желанието. Успех!